Здравейте! В това кратко видео ще играя шах срещу един мой абонат, който поиска да играем 1 на 1. Успях да го победя, без да броим това, че и двамата направихме много грешки и ето ги грешките и анализа на играта. Ето тук имаше пин, а ето тук. Ако се бях трейднал с скалите, той нямаше да има време за да спре и трите пешки или да движи своята, за да стане кралица. Благодаря за гледането. Довиждане!